добре дошли на откриването на юбилейното издание, първото юбилейно издание, защото те са две, на Джобен фестивал 2017 есен. По традиция давам думата на директора на фестивала, Светла Николов, аплодисменти, да открие 11-то, да. Да, малко се размина. Здравейте, добър вечер на всички. Радвам се, че сега ме виждате вече приза, преди малко бях някаква тениска. До сега много мъкнах кабели и така нататък. Важното е, че днес някакси една идея, която започна е така на шега. На майтап да направим един фестивал, където да се събираме хора, които да си представяме от време на време нашето изкуство по някакъв начин. Всъщност вече стана на 5 години, което мен много ме радва, че програмата е супер пълна. Има, значи има много хора и много хора, които правят изкуство и съществуват въпреки цялата система и идват тук и се представят по някакъв начин като артисти. Така че аз се радвам, че програмата е пълна. За втора година участваме в благотворителна кампания, всъщност за трета година. Тази година е на Future Leeway Movies, които имат кампанията «Нека да помогнем на едно българско семейство» с прожекция на късометражни филми, които ще може да видите в неделя. Те са обиколили 22 града в България и са събрали някакви средства, които ще помогнат на едно дете с церебрална парализа. Така че ако някой от вас иска да дойде в неделя, 50% от билетите, които дойдат при нас в време на прожекцията, ще бъдат дарени за детето, както ще оставим една кутия тук. Много бързо говорим, се опитвам малко така да преподигна нещата. Така, давам думата на Явор, надявам се всичко да мине супер, нещата да са готини. Така, еми да се ръкопляскаме.